С любезното съдействие на autosteam.net. Здравейте, аз съм Радото и днес ще ви покажа двата комикса. Имам пред Дезезе вече втория комикс на 30 ноември, макар че си го купих четвъртъка. Но сега в момента преди си седа направя ревюто. Казаха, че излезе ноември месец, но реално излезе доста по-късно от ноември. Та сега ще ви покажа докъде стигнахме в първия комикс, имам пред до коя част имам пред, свършихме го, но прегледаме. Значи стигнахме до частта, където Рик вече тръгна с колата си на пътешествие към Атланта. Защото Морган му каза, че там са изградени лагерите, той има надежда, че там са жена му и Карл, синът му. Е, това трябваше да излезе. И излезе на 30 точно. Ето и задната обложка сниган. И вече ето и втория, който е сравнително читав. Имам предвид, забелязвате, че имат същите неща. Да кажем, ето към ноември. Тук е деня на излизане. Имам предвид месеца на излизане и броя. И цената. Така, нека започваме, както обичайните неща, обаче тук без представяне, имам пред, няма, винаги в първите броеве излиза представянето от създателите на комикса, но тук го няма. Затова винаги първия брой е най-скъп, като се знае. И започваме ето от тук. Рик тръгнал с колата към Джорджия и търси бензин, защото му спира колата поради липса на бензин. Търси в една бензиностанция, но няма. И продължаваме нататък. Колата спира поради ептен ниска липса на бензин. И почва да претърсва колите. Не намира нищо. Взима си нещата от колата. И продължава нататък. Стига до една къща, прескача оградата и влиза вътре. Принципно във филма тук има една бабичка, един старец, които са простреляли. Тук не е чак така. Почуква на вратата. Вика, има ли някого? Влиза. Не идва да ги нарани. Подушва нещо. Влиза и ето сравнително новата картинка. Поради отврат се това повръща. Повръща, тук се забелязва. Отива към верандата, защото чува кон и вижда кон. Това е коня кокошчо, макар че от женски пол. Така, продължаваме нататък. Така, вика, здравей момиче! Сама са оставили дълго време. Би се възползвал от нейната услуга, дали си ходи някъде. И така. И тръгнали от саята. Так. И коня поради причината, че не е излизал от много време, се разиграл. Но след това Рик го удържа и продължава нататък. И почва да разказва историята, как и казали, почва да си гула с коня и почва да разказва историята за тук, защото ще ви съкрата доста, което иска мое да чете като паузира. Почва да разказва истории, как Лори ражда Карл и така. И след това пристигат в Атланта. Не намират нищо, освен зомбита, както винаги. Продължаваме нататък. Зомбитата почват да го граждат трик, поради причината, че са много. Смъчат се да избягат с коня и коня пада. Рик пада от коня и коня пада също. Зомбитата са малко заинтересувани от коня. Искат да правят сръбска скара. Та остава трик на една страна, поради причината, че има мръвчица. Свежа мръвчица. Принципно в филма, принципно има има един танк, под който Рик почва да се крие. Влиза в танка, има едно зомби, но тук няма такова нещо.
Все пак филма да трябва да направим по-интересно, освен от комикса, защото комикса е 2003 година. Защото комикса е 2003 година. Та сега. Зомбитата изяждат коня. Почват да гонят и Рик. Рик удря с секирката. И бяга, или се мъчи да бяга. Почва да псува зомбитата. И да ги стреля с пистолета и с каквото може, буквален смисъл. Но ето тук ще видим Глен за пръв път. Така реже глави, бяга насам. И ето Глен, който му казва да го следва и да не стрелял, защото събирал целия град. Глен му казва да не бери гръжа, защото са много бавни и няма ли да стигне до тук. И Глен му казва да стои тук, защото евентуално тук се забравя, че спуска една стълба и казва, че от първия път става. Отива ли нагоре, за да си спасат живота. Глен вика, че му спасил живота. Рик казва, че не е виждал толкова. И така. Вика, че е късметлия. Ако бил 15 метра по-вътре, щял да не е тук, евентуално да е станал зомби. Така. Глен скача на отсрещната сграда. Рик съответно го хваща чубето, според мен. Глен му вика, че е лесно. Рик вика, че е трудно. Рик скача. Хваща се поради причината, че чувалът с оръжия, който е взел от полицейския участък, още го носи и много тежът. И Глен го хваща се това, продължават нататък. Глен му казва, че трябва да е още една пресечка да мине, за да са в безопасност и така нататък. Глен му казва насам, от тук нататък трябва да внимават. Недалеч от тук са били на така спокойно местенце. Тук има някакъв зомбиньо. Рик казва, че дори не го е видял. Глен му казва да си отваря очите. И къде бил цял месец. И он му казва в кома. Глен вика сериозно. Тук доста добре са работили по детайла. И според мен героя са го зибали точно както трябва. Вика, че се събуди в болницата вчера. Дали е било тук безопасно? Глен му казал не. Рик вика къде са отишли и хората. Глен му отговаря, че това били хората. И ето къде са отишли. Почва да обяснява историята си, че едно по едно станало, заразата се разпространява. Първоначално правителството държало контрола около една седмица и след това просто ги насъбрал на едно място и станало полезна храна за зомбитата. Рик си мисли, че жена му и синът му са там. Глен вика съжалява да го чува това. Рик вика, че всъщност от Кентъки, но мисли, че Лори е завела Карл при родителите си в Атланта. Но не знае къде били отишли и така нататък. Глен му каза да не губи надежда, че някои хора са успели да оцелят след това мазало. Един от лагера даже бил се измъкнал от Атланта. Но принципно тук доста прескачат самия комикс от все пак от 2003-та, а филма от 2010-та. Първо, в комикса няма Дерил, няма Мърл, няма много, много рязано, но все едно. Лагер ли казал Глен, там отива ли?
имало хора, още хора. Глемо казва, че почти стигнали от Наухоле. Повечето от тях закъснели, поради повечето от тях закъснели, за да отидат там и заради това оцелели. Просто лагеруващите на открито, Рик му вика дали защо регулират просто на открито. Имало кури за подслон и хората се смяли на пътул, за да оглеждат. И бле, по-трудно ги отиде. Ето и лагерчето. Имам пред, доста добре си направили картинкчетата. Рик вижда, познайте кой? Лори Карл. Малко се пъл от следващата станица. Ето Лори. Как се затичва? Това малкият Карл. Се затичват към него. Рик прегръща Лори. Слава Богу. Но принципно, това тук, ако не бъркам, трябва да е Шейн. А това... Тази батка ще умре следващия епизод. Следващия комикс, ако не бъркам, защото зомбитата би трябвало да отидат в лагера. На заден екран... Ще е интересно следващия епизод. Така, ето това е обложката на следващия епизод от комикса. Епизод 3, който ще излезе края на декември, началото на януари. Зависи от превеждащите хора там, как си оправят нещата. Различни глупости от техния стор. Интересни са, честно казано. Outline Store-а. Принципно от студиото превеждат не само живите мъртви, превеждат и Iron Man, Spider-Man, Deadpool. Супер много готини неща има, ако искате му разгледате. Така, това са живите... тук ще правят Artline Куркуц за интересни зомби и така нещица. Имам пред, ако може да рисувате, може да кандидатствате тук. И някои от нещата могат да бъдат включени в бъдещите издания на комикса. И отзад е пак Ниган, не знам защо. Явно са нямали време да сменят задната обложка. Следващия път се надявам да е различен, но пак Ниган се вписва в обстановката. Май трябва да сменят премиерът, но пак е готино. Та, мисля, че това е най-важното от този комикс. Доста ви съкратих. Защото четенето отнема дълго репак толкова време, но пак беше доста интересно според мен. Да, се ви хареса, ако искате гледате долу комикси и така нататък, и така нататък. Имам пред геймплей, комикси и така нататък. Лайквайте и събскайдете това от мен. Чао, чао и до следващи. Купувайте си неща от autosteam.net. Най-добрите цени на най-хубавото място. От геймъри за геймъри. Това от мен. Чао, чао и до нови срещи. С любезното съдействие на autosteam.net.